тук ще играя лига. Аз съм с древа на Кери, съпорта ви ще е Моргана, това е Георги. Да, аз миналия път аз снимах, сега той. Сега се редваме, на който му се снима. Имаме Диана Топли ще играе. Имаме Диана... в принцип мит. Да, ама Карма играе мит. Карма мит. Диана Топ, Тогава сега топ, да. Ние закоряваме джунгъл, сега... Дъхни микрофона. Така, добре ли? Ще му кажа от време на време, защото так му изнава. Колко време съм играл Дейван. Аз пък Моргана си я купих вчера и така малко. Ще се потанцуваме с нея. Едно, айде. Май трябваше да си купя един вард. Нямаме джунгла, те имат Ториана, според мен е мид, Джейс АДЦ. Не, имат и Дрейвън и Джейс АДЦ. Да, Дрейвън. Ани топ, може би, и Мастъра джунгла. Ето го Дрейвън. Варна тук. Ни сапорт. Дай. Не зарежа. Нямам никакви атаки. На едно кюмейки само още едно кюмейки. Чай сега. Много не мога да оцелвам с кюто на Моргана, така че хе-хе-хе. Виж как танцувам, човек. Моргана, ето скин не изглежда толкова як, пък другите са готини, нали? Гледай, то се рекълва, човек. Майко, Анито май се използва полушен. Спри го на пауза. Тук ли ще? Миналите ме бях заглушил и така не се осъзнах, че съм заглушил. Да. Направо източихме от всякъде. Колко фармим? Това само можеш да станеш от DVQ. Да я взема, мога да я взема ако искаш. Ма трябва да биеш тя миньони. Ти ако не можеш чак там да вземеш. Не мога от така. Взимам някой. Хайде. Направо... Я духни пак микрофон, защото нещо чака си го. Добре. Виж, че баца. Хубаво. Какво ще му билдваш първи? Infinity, Static. Да, знам, ще видим. Той. Имам пари. Топа, виж какво се билдва, човек. Първи айтем, вие какво се е взел. Аре бе, си ти бе. Боже мой, какво се случва? Я, ще чакаш малко. Да, малко съм е така, афика секунда, чудам. Сега идвам. Не знаеш. Ако чуете някакви звуци, това е защото така. Чакай малко бе. Отида нагоре стори човек. Няма нищо. Го прави това бе.
Не, Сори. Това ще да пускам. ти можеш Това да много се грам кил. с древно, когато искам да си хвана кюто, пък то Искаш са да идиш на търет, нали? Не бе. Да се хванеш на търет. Ама няма нищо, вижте си 3 ночи. Това сега Ти наистина. умря от сапорта. Какво се взема, бе? То е по-хубаво човек. Аз си фармя, чуля. Добре. Няма лошо, викаш. Обаче не взимам. О, виж, имам 5 фарм. Майко мил. Брат. Може по някакъв начин да оживееш. Да. Имаше ли хил? Аз се хилнах. А, В тъпия момент, когато точно Али ме кнайпна. пак мен ма нямаш. О, здравей, Дрейвън. Как сте? Поздрави, то може да го убиш. О, Девич! Как има толкова Девич? Толкова Девич в едно същество. Майко Тани, обаче тя се надъхва и си фарми като най-якия сапорт. О! Мастера! Тушко! Уоу. Нямам кю! Екзауст! Уоу. Мерси. Майко! Бягай, бе. Или го то флашва. Какво е в Микрафта? Всичко наред ли е, бе? Ти скочиха 3 развръщени. Обаче мастер много як ганка. Защото се навряхме. Тоест аз. И аз дойдах И до сега ще тебе. почна да се усет, защото са трима. Сега ще не знам какво да билдвам, брат. Билдвам си тук някакво апенце да има. Микрофон. Просто тръгай, майко! Ала рани. Ма аз бях на 10 кръв, нямаше как да го пазя, разбираш. Не мога да го гледам. Ми го гледай. Дали имаме друг? Това са прави. Но я... Не... Това обаче, много грам, че ние нямаме джънгъл, гледай тях как се ганква. На топа. Нали Иначе, сега преда беше... Аз се екзауснах да те спася, ама важното е, че те спасих и се изпълних. Гледай го толкова бахти бързо. Абе. О. Даже не взеха... Спи ли Дрейвън? Давай, добър. Тъжно в момента е фри уик и сам да кажа на флипа. Ти сигурно с който играе лига, знае да. Еми, то може си да... Бах, що си юзва цялата мана само да избяга. Аз си фармя. Бъртър. Яба. Та обаче кармата ни човек е 0-2 вече. Тайнито обаче така се надъхва и скача. О, вече имам ултимейт. По принцип, като имам зоня, я духи в микрофон. Като имам зоня, скоро той ще купи нов микрофон, хора, и няма смисъл да постоянно да му казвам така. Направи. Защото малко така... Направи. Звучи все едно... Да, така направи, да звучи по-добре. Айде, вече имам ult. Ете. Другите лейнове. Кармата ни има 25 фарма. Как карма? Майко. Не бе! То ще те опи. Ама в началото е супер слаб. Аз първо максвам Q, после максвам Значи, не. ти дефваш, аз реколвам. Те уния сега ще фармят. Аз искам да фармя. Гледай го тото. Ще го заобикаляш ли? Чакай. Едно Q или на ult да пусна на Ани, ама... То флашна, брат. Добре. Какво прави Ани? То защо флашна? Не знам. Добре. Тошко, слушай се. Винаги като отглушиш, такова е. Винаги като отглушиш, направи така. На това дрима на флашта да ме уби, пак аз бях на фул кръв и избягах. Не. Как стане? Опа, Това заслужаваше. много ясно. Иначе горе-долу биволима с Моргана. То клип и загода и победа е той се качи.
принцип ти... Чакай малко сега, чакай. Мастера е на топ, окей. Так му се притесних. Така сега тук нещо да не вземат да не избият всичките. Фърми си, момченце, фърми си. Аз имам още хил полшенци. Оф, аз съм сурни май за АД, брат. Ама няма нищо. Да има АД. Фършон. Ще изкупя 2 ларда. Все пак нали ми съм... Добре. Нали добре ти върви? Да. Да, естествено. Аз чудя още 110 топ. Защото аз мисля, че са 2 децета, ама... Ясно. Ох, днеска съм супер изморения. Внимай, че Анито ще скочи от някъде. И колка ти скочи, няма лошо. И сега така, ако беше лупа. То е след 25 секунди. Бега така. Ох, майко. Анито обаче я няма. Кармата мре там. Аз мисля да ли ти дам щит там аз. То даже няма смел да ти скочи. Всяко го стънна по търет. Какво ще стане? Защото ще останеш и аз ще отвърша. Да, и без тебе мога. Дай би по това. Сега чай да видим колко би. Където? Бе, зари си той вече се е махнал. Това кюто ми дали вържи за тавари? Аре, че аз танквам. Кюто ми дали вържи за тавари? Не знам. Секунда да лардна, защото имам вече и тринкет и купих си 2 ларда. Ох, боже мой. Ни се... ICSS. Съжалявам, ама... О, и Дрейван ли е бито е? Дай ходим ми репорт Дрейван, вика Ориана. Дай ходим някъде. Искаш ли? Моменти. Виж топа! Джейса, брат, полудява! Виж го! Майко! Сега какво да правя? Пускам ли от? Да! Аре! Уоу! Добре. Опа! Беше яко. Трябваше да свиш вината. Яка така. За кебе. Ами много ясно е. Дори не взе асиста, айде. Да, бе, искаш да знам. Да. О, Риана, тай много е мраза. Айде, айде така се прави. Вите, бе! Бати тъпата е това. Не знаеш, че она е на ултимейт. Тихо е. Знам, естествено. Гаджу. Знам, естествено, че не знам. Отивам скъпо още едно нещо и ни ларчета. Защото лардовете за сапорт винаги са добре. Винаги са добре дошли. Идва мастера, сам казвам. Изкача на милионите, не? Няма лошо, няма лошо. Няма нищо. Така просто хипер якото. Дрейван е най-доброто АДТ, което съм виждал, пък това на Тодор му е втората игра с Дрейван, разбрате, да? Report my team only feed. Не, всъщност това е първата, в смисъл, този Free Week, който е ден, иначе много отдавна го имаше пак Free Week и аз го играх доста. И се чуеш, той героя ми спря. Що тъпата му Да, не скупиш Дрейван, бе? Може да. Що някакво султа, някакво такова. Отива и някакво такъв не го убиваш, обаче като цъкнеш пада се връща и го убива. Да, ама... Даже мисля, че Дрейван по-лесно се късва. Това се ви чухте. Добре. Просто аз съм да късва. Виж, карма срещу Дрейван. Бах! То Дрейван направо мой, не знам. Майко, не! Съпорта! Не! Лоу. Мази. Аз флашнах да дам. Ама сори, аз не знаех какво направя. Нямах кю, пък и да имаш тях да чу. Оправдания има общо. Ти кой си 9-2, така че няма лошо. Някак такъв, нали имаш дет такива, които как ти имаш за да. Аз
фармя с такива големи миньони. Пън да е. Но не чудом как миналия фарм... миналия фарм ли? Една игра, първата ми игра, нали, като бях с Моргана, Ezreal, дето ми беше АДЦ, имаше 43 фарма, аз имах 40. О, виж бо такъв фарм, човек. Ето е, локвичка на бесто е. Пускаме кюта тука, пускаме щитове. О, да, е това е. Така се фарми с Моргана. Точно така. Значи гледах един клип. Как да фармите с Моргана, нали? Не. Е. Един клип с надрева нулта. Значи трябва да имаш телепорт. Георги, видя ли какъв малък да имаш бил? Да, малкия да имаш силка. Това не знаеш, че древан е най-опито АДЦ като цяло. Да. Защото в смисъл той би най-големият демчи просто. Древан срещу древан. То, за малко да те уби. Аз се стари Шива и се на кюица. Две игри уин разреши. Сега, купа още лардове. Сега купуваме си, купуваме един вижън. И ще стоим при... Пашко, умреш. Умреш. Аре бе, аз, човек. То такъв та би, ти ни го биш, па нарея го убиваш, човек. То клип само дано нещо да не си го спрял, да не се е бъгнал. Ще да го качим. Не се бъгнал да такова там да... Ще го качим. Да. О, виж, Диана са би срещу мастера. И мастера се отказва. Да. Сега купувам бултъста, нали? Ща вече имам Infinity Static. Техния древан има кирка. И 4 положенки. 4 мана положенки. И 20, там, 15 крити клас, 25. Още не съм ултимейтвал, ама то не е толкова нужно за един човек да ултимейтвам. О, древан е, тук би много голям демидж просто. 8 лева. О, и Джейз е така, сега Джейз може да убие Диана. След като нощме с кеф целият тим да ги оставя малко, аз съм улти. Кеф са. Чай да лардни мейт тук. Човек ще ти пуша тук е... Да лардни мейт тук. Сложих Vision лард. Да ви умре коня да. О, майко! Майко! Яла! Ще убива, бе! Майко, точно. Не, бързо, тръгвайте! Майко. Не! О! Не! О-о! Къде имаш бач му вадиш? Нали, точно казах. Сега отгоре ще ме пресрещне. Аз ще вървя по зола. А не, отдолу е, бе. Чакай ме! Той пък и то. Дос пък. Мастърът ти скача, че. Доспа. Мастър! Къде се момче? Аре, бързо! О, виж Джейза! Майко! Не! Дай! Виж кармата! Слаба е. Много. Сигурно. Слава. Слаба е ми. Виж. Тя е 5-2. Тя е 5-2. Слаба е. Много. Не на кефа Моргана. В момента, между другото, правя някакъв рандом билд на Дриан, така че ако има нещо, ми хейкайте коментарите. Той какво? Това вече флаш. И тази нашата също флаш. Това е някакъв къса. Не трябва ли да има някакъв герой? Някакъв електричен, как да чулка. Атаките му някакви... Примерно хвърля някакво въже, хваща някой и пуска ток по него. Това е Керен, обаче без въже. Да, Кен е електричен. Такъв герой няма, бе. Няма гущер. Ренектън е вид гущер, ама не е гущер. Айде, я знаме. Добрите! Оп! О, боже мой, та ултимейт, нали? Я ти дам щит на тебе. Защото ти си тук ми яде тето. Аз ще го взема с това. Чакай, секунда само. Чакай. Иде! Не, много си далече! Аре, изусе! Не бягай! Само ни трябва да почва да бива. Аз имам щитове, можеш да спъшваш спокойно. Просто for the win. Аз фарме. О, боже. Да, се фаща, брат. Нека се стискам спокойно, вика. Някой да ме уби тука.
Тоня такъв демидж би, че може би нямаше да се уби от толкова демидж. О боже, гледай, не, нашата не! Дадох ми щит. Оп, първият ми кил. Не го скил, ама извинете. Суров. Мисля дори се дрейва. Виж какво вика то, лоуба. Да, мисля сега с дрейва да си последния метър вече да е фантъм и после Guardian Angel. Това беше първият ми мис, направо не знам какво направи. Не. Спасих нашата, направо чекам. Искам от човек. Ау, ГГ. Това беше играта, хора. Нека са другата някаква дълга и да не ви харесал клипа. Чао! Да, и от мен така. Чао.